Днес ще ви покажа как да играете по спаунове на Dust 2 и да не сте фул шок. Първият спаун мята моли и чака флашки от третия спаун, като той може да мине в пит или да играе на стената. Вторият спаун също с моли бяга лонга, пари зад син, като блъска молито стената, той също се крие и чака флаш от третия играч. Втория играч може да се дава флашката в тая стена, като тя пада отгоре. Третия спаун е човека с флашките, т.е. сапорта. Флашът се мята над това кръстче. И втория е джамп трол, за да фане тия, които излизат в молито. Ето къде падат флашките. За играчите, които излизат и разширят вляво. Четвъртия спаун е този, който държи мид. Като тук е важно да се вземе инфо, ако няма никой на мид, значи ще играят бързо за А или за Б и така мид играча може да вземе информация ако набие или да отиде да помага на съотборниците си. Тук може да се пали топ мид, може да се смолква, може да се нейдва, може да се флашва, каквото иска, но мид играча е доста важен. Б играча следи да не са бързи малка, защото на малка ако влязат е трудно да се ретейква. И много важно, смолка не трябва да е близо до вас. Смолка трябва да е дълбоко, за да може терористите, когато зад него, да не ви спотват инста и вие да имате време за реакция, да кажете инфо, да запалите, да се сбиете. Играча също може да помага на мид играча с флашки, както и обратното. Мид играча, ако бе играчен даде инфо, мята флашки и се бие с него. Така ще имате един по-силен сити сайт и няма да падате на едно. Основното е, че има 5 спауна, като за всеки спаун има основна роля, какво трябва да се направи. Чао!